Да. Здравейте, аз съм Явор, това е моето ателие, аз съм гранчар. Преди да започна с каквото и да било, да кажа, че това ми е първото видео, така че моля да ми извините, ако не съм много в час. Така, мисля да ви покажа как се прави гювече на гранчарско колело. Първо да започнем с глината. Купувам глината готова, италианска глина използвам. Ще кажете защо не е българска. Защото, по мое мнение, вече след 20 години работа съм установил, че това е една от най-добрите глини в Европа в момента за работа. Но да не правим достатъчно реклама. Сега, винаги глината трябва да бъде добре примесена, въпреки че сме купили готова. Тя е минала през специален филтър преси, вакуум глиномеси, но винаги отвътре е малко по-мека, отколкото по стените. Много е важно за гранчарството глината да бъде хомогенна, еднородна. Затова я примесваме предварително. Мешица по този начин, като се стараем, месейки я, да не вкарваме въздух вътре в нея, защото после при работа този въздух ще ни създаде малки проблеми. Не се иска много месия, защото тя вече един път през машината е примесена. Така. Защо съм избрал гювече да ви покажа? Защото при гювечето, знаете, имаме и капак. Нали? За да видим как да напаснем капака. Мисля, че това количество за средно голямо гювече е достатъчно. Няма да правя много малко за един човек. Направя поне за двама-трима човека. Ето, топката глина. Идваме към гранчарско колело. Препоръчвам на начинаещи гранчари, тези, които искат да се обучават в този занаят, да си вземат електрическо колело, което се върти на ток, защото е много по-лесно. Аз използвам и крачно колело, но там вече работа е доста по-трудна, защото трябва синхрон между ръце и крака. В случая колелото ми ще го движи електромотор и ние нямаме мисъл за тази работа. Подготвил съм си глината, намокрям леко, за да може добре да залепне топката глина. Залепне е добре по този начин. Гранчарството има три основни операции. Всяка една от операциите е особено важна. Нали? И сега ще ви покажа кои са тези три операции. Първата операция е центроване. Това означава, че трябва да нагласим топката глина точно в центъра на кръга. Колелото се върти и създава центробежна сила и ние използваме тази центробежна сила, за да източим изделие. Показвам първата операция. При центроването винаги е хубаво да източим така като едно връхче и да я свалим после надолу, защото по този начин глината допълнително е да умесваме на гранчарското колело. Много е важно да е перфектно центровано. Нали? Защото ако не е
центъра глината, не можем да изработим нищо по-нататък. Това е първата операция, много важно, центроване. Ето така трябва да изглежда центрованата глина. Ще покажа пак. Малко я разцентровах. Иска се известно усилие, но не толкова колкото техника. Разбира се, от първия опит ще е много трудно, трябва доста тренировки. Въоръжете се с търпение, изключително много търпение. Не бива да се отказвате, ако нямате резултати от началото още, защото за тази работа се иска доста тонове глина да минат през ръцете. Глината сме центровали. Преминавам към втората операция. Тя се нарича пробиване. Трябва да направим дупка точно в средата на топката глина. Тази дупка е правилна, защото това ще е вътрешната част на нашето изделие, в случая на гювечето. Показвам. Пробиването може да стане по няколко начина. Аз съм свикнал да пробивам така. Може да е така, с двата палеца. Може да е така. Важното е да имаме дупка точно в средата на топката глина. Показвам. Пробивайки, отдолу трябва да оставим глина за дъно. Ето е тук. В началото е много трудно да прецените колко да е дебело дъното и аз ще ви покажа една хитрост, с която може да се използва. Пробивайки, разширяваме дъното. Ето, направили сме дъното на гювечето. Чудим се колко милиметра. Долу-горе около 5 мм трябва да е. Затова взимаме някакъв инструмент, примерно тази шпатулка за блекарка, и проверяваме. Струва ми се малко дебеличко. Затова можем още да го стеним. Това е при положение, че няма да правим ретуш. Какво е ретуш, ще разберете следващите уроци. В случая аз ще го оставя така, защото мисля да направя и лек ретуш, след като е готово гювечето. Ето така долу-горе трябва да изглежда. До тук добре. Преминаваме към третата операция. Третата операция е най-трудна за научаване, тя значи източване. Ние трябва да приведем форма на съда и да източим изделие. От тук нататък работим само от дясната страна на гранчарското колело, понеже посоката на въртение е обратно на часовната стрелка. Показвам на бавни обороти да се види. И ние работим от тази страна. Няма как да държим срещу движението. Така, нежно се притиска. Има много техники на източване. Важно е вие да откриете вашето. Може да се източва така по този начин, може да е така, може да е така. Нали, големите майстори източват заедно с един от основните инструменти на гранчаря, циклата. Притискат и източват нагоре. Аз не съм от най-големите майстори, но колко да направя нещо на гранчарско става. Ето виждате как леко по леко започва да придобива някаква форма нашето гювече. Гювечето е такъв съд, който служи за готвене. Не е добре да е прекалено тънък, но не е и много дебел. Все пак една от задачите на гювечето, освен да сготвим ястие, след като сме го сготвили, това ястие, то да задържи по-дълго време ястото топло, понеже керамиката акумулира топлина. Ето.
Правим това винаги отдолу нагоре, източвайки и се стараем винаги всичко да не е в средата. Продължаваме. Тук ще направим леко столчето. Добре. И пак. Отдолу, като притискайки с двете ръце, ние същевременно усещаме и колко е дебело изделието. Разбира се, това са усещане става с много опит. Няма как от първия път да се получи. Така. Това бяха трите основни операции. Сега няколко довършителни неща. Вземаме циклата. Циклата може да има различни форми. Аз обичам твърдите цикли. На пазара се продават много еластични и меки, но не са ми удобни на мене. Оправяме дъното. Това дъно не е необходимо много да го правим, защото по-нататък в следващия урок при ретуша ще разберете как се ретушира дъно. И заглаждаме. И източваме нежно, заедно с циклата. Така изделието става по-гладко и така да се каже заводски, по-перфектно. До тук е добре. После друг основен инструмент на гранчаря е гъбичка. Обикновена донапревена гъбичка. Заглаждаме отвътре, за да няма неравности. Така. Виждате отвътре колко гладичко стана. По-нататък, като го изпечем, като го глазираме и при второто печене вече ще стане перфектно. Така, почти сме готови. Добре, дъното ще го правим при ретуша. Остава да направим зъб отгоре, където ще легне капака. Също така в различните техники, различните гранчари използват различни начини. Може просто с пръсти да се направи. Аз обичам да бъде перфектно направен, за да ляга добре капака. Въпреки че почти всяко гъбиче леко може би хлопа, което е ръчна изработка. Затова едно време бабите са оплътнявали капака с тесто, когато са готвили нещо в гъбиче. Да се намеря подходящ инструмент сега, може би това ще свърши работа. Ето, вземам тази шпатулка и започвам да правя зъба, където ще легне гювичето. Виждате ли? Така. Още малко ще го пооформя. Добре. Ето така, мисля, че е достатъчно. Взимам гъбичката пак и заглаждам отгоре зъбчето. Така. Аз обичам по-простите форми. Тези гъбичета като гърдия много не ги харесвам.